Ani. Колко устани иска бе, иска бе! Дай Терзо, обратно, обратно! Терзо, обратно, ако я вземиш! Да! Колко е... Не знам какво случва с този човек. Правники! Дай, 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 дай
сте? Отговора! Няма го и ние, какво да ти няма? Няма ги пълно това. Валя, валя! Е, трябва да обърнем нещо. Денис, аз съм, Денис, айди, Денис. Айде, Валя, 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 Валя. Вземай, ай, не се отказвай, Валя, няма така. Сини с Боля. Синьо, бе. Добре, Кука, пак! Сами! Пази я, пази я! Добре! Дамо, дамо, дамо! Бедача! Потъча! Коко, къде си ля Габеров и се знава Коко е? Къде ля Коко? Коко, гърбът е, Ники, не дей се за толкова, Гонголов! Саша, навътре! Валя, ти си... Валя! Сам! Сам си бе! Денис, къде си? Е, камеро! Бенкута! Ще я бута, аз да аз ще я бутам само. Тя се потива. Е така.
Ай, Денис! Опа! Я не мог. Thank you.
си ли живе? Обратно! Ари, ре! Давай, давай, давай! Давай, Екс! Ей, няма нищо! Няма нищо, браво! Смисъл, който ще се върне.
Сърката не го ли държи? Или това не е факт?
Илья! Братанка!